Пикник. Само не ме нервира така. Гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? Едно, две, три, събуди се, отвори очи. 3, 4, 5, 6, времето е супер днес. 6, 7, да поседнем, да ядем, да ядем. Стига си мръхнала, стига си зяпала, се от колата, забой си обувките, не на капака и стига си пикала. Това ли било? Това ли било? Това ли било? Само не ме нервира така. Гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? Само не ме нервира така. Гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? 8, 9, 10, пикника ще ти хареса. 9, 10, 10, 8. Има коса! Стига си мръкнала, стига си мляла, какво да ти купи, какво да направя, ма ти натурална и вичка сълтана. Довел съм тена! Довел съм тена! Довел съм тена! Само не ме нервира така. Гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? Само не ме нервира така. Гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? Приказна вечер, бяхте страхотна публика, благодарим ви, ние бяхме обичайните заподозрени Миро Иванов, Стунджен Клуб, Еко, Ванка Далечев. Прекрасно лято ви пожелаваме, любов, усмивки, попътен вятър за всичките ви благородни начинания. Чао, до скоро! Варварокът вечер, силни аплодисменти за Стефан Вълчев.